Vrede si wel groter dan jou. Mijn hoofd moet qua kwijtmarkten. Ja, ik wil je gewoon houden. Non ti fate, come se vuoi finire. Ora ti si sciuto. Fatti dire dove c'è. Vole cue. Аз излизам! Нещо заяде вратата, бе! Сними от по-далече! Едно, бе! После ще сложиш тия графти там. Здравейте, новата ми кола. И парсалам. Парсалам. Я пак. Не бе. Абе то няма никой отре. Не, не скъм. Не, не скъм. Я бе и ступалка, ступалка. Топа, снимай ме! Топа, снимай ме, снимай ме! Тупаник с това, бе! Айде ла, снижа! Айде ла, снижа! Си неки тупани. О, ето новите ни коли. Тупани. О, ето новите ни коли. Ехи офрой, ехи офрой. Ай, ти обам. Ето гена си ни там 350 дека. Е, ба си, ако се чупа коли. Малко го цепиш тако.